Добре дошли в Gold Health TV, единствената здравна телевизия в България. Чрез стойностната информация, която предоставяме с колеги, лекари, хора в здравеопазването, ние предоставяме информацията, която ви е необходима, за да бъдете в върховна форма, да се чувствате красиви, сияйни, щастливи и винаги готови за постижения. Бъдете част от нашето семейство, семейството на Gold Health TV, за да постигнете още по-добро здраве и още по-щастлив и пълноценен живот.